И здравейте, хора! Това е анбоксинг. Анбоксинг. Сега ще ядем японски вкусоти. Донесоха ни втора кутия. Това, човече. Чакайте. Да, ето това нещо. Много вкусно. Това е зомби. Чакайте да фокусира камерата. Доста е вкусно. Това е нещо вкусно, ама не знам как да го опиша. Така. Това е също едно нещо японско. Ето това има вътре в него. Така. Сега ще го опитаме. Това е... Виждаш се, че вътре в него има фъстък. Само че няма. Те лъжат. Много вкусно. И може някой друг епизод. Чакайте само да го намеря. Или пък тука. Или пък това го нямаше. Да, в тази кутия го няма. Да. Това са много вкусни неща. Тук има, дайте да видим дали е останало нещо. Мисля, че не е останало. Тук пише нещо на японски, някакви думички, които сега да смут. И да, тук са формички. Ето тук има още една форма. За да се правят формички. Това е нещо като пластелин за ядене. На японски. Да. И има такива корнита. Ние сме ги изяли повече с брат ми. Ако искате, отидете на по-долните клипове. Там повече се има 2 епизода. Ето още едно зомби. И да, там се обясня повече. И коментирайте. Мисля, че ще поръчам още една кутия. И до скоро.